Ако сте от потребителите, които търсят компактен и евтин принтер за дома си, то това, което ще видите в следващите няколко минути, определено не е вашето устройство. Представям ви едно офис предложение с професионална насоченост. Много добри технически показатели, продуктивност и конкурентоспособна, но не много достъпна за масовия потребител цена. Уважаеми дами и господа, пред вас стои представителят на iSensis серията на Canon LBP 5300. На фона на това с какво предназначение е, то е компактен и тих, но по-важното е, че е лесен за използване и предлага висококачествена цветна продукция с впечатляваща скорост, намалени разходи на хартия и вграден автоматичен дуплекс. Като дизайн 5300 е малко по-нестандартен, има и леко вален елемент и комбинира няколко вида пластмаса в обвивката си. Комбинираните цветове са два – бежево и сивкаво. Общата маса е 22 кг, а размерите съответно 412 мм ширина на 453 мм височина и дълбочина от 437,7 мм. Както вече споменахме, тук говорим за професионален цветен лазерен принтер с удобен вграден автоматичен дуплекс. Скоростта на печат, при който е 10 страници в минута за цветно и 12 страници в минута за черно-бяло. Времето за старт е съвсем кратко. Първото копие излиза след приблизително 11 секунди. Качеството на печата има подобрена разделителна способност от 9600 към 9600 точки на инч. В комбинация с S-тонера се осигуряват живи, контрастни цветове и винаги четлив текст при документи. Касетата за хартия е с капацитет от 250 листа, като има и допълнителна опция за втора касета с още 250 листа. Като отпечатването е възможно във всички формати хартия до А4. Цветните касети са от типа всичко в едно. Те са икономични и намаляват изискванията за поддръжка, осигурявайки постоянно високо качество на продукцията. Просто сменете компактната касета, съдържаща тонер, барабан и почистващи елементи и принтерът ви отново ще е като нов. И тъй като още в началото на представянето на LBP 5300 споменахме, че той е с офис насоченост, непременно трябва да споменем опцията за допълнително свързване в мрежи. Мрежовата карта MBC2, заедно с потребителският интерфейс за отдалечено управление RUI, трансформират iSensis в производителен мрежов принтер. Лесен за конфигуриране и работа, то е идеалното решение за малки работни групи, които искат да споделят ресурсите си за печат. Така лесно можете да ограничите и служителите си да не печатат курсовите си работи за ваша сметка. Като заключение е хубаво да споменем, че устройството има 16 МБ SD-RAM памет и USB 2.0 интерфейс. Консумацията на Canon LBP 5300 като електроенергия е 415 Вт в активен режим и 45 Вт в стендбай, като нивото на шума е 53 дБ. Цената, на която можете да купите устройството към момента на българския пазар, е 1350 лева.